Омръзнали ви от несръчни майстори, които оставят след себе си само главоболия? Доверете се на Гранд Строй ЕООД, вашият сигурен партньор за качествени строителни услуги. Ние знаем колко е важно да имате здрава и сигурна конструкция. Затова работим с прецизност, доказани материали и екип от опитни професионалисти. Защо да изберете нас? Качество без компромис. Всяка задача се изпълнява с внимание към детайла и стремеж към съвършенство. Достъпни цени. Предлагаме конкурентни цени, които включват както труд, така и материали, без скрик и такси. Дългогодишен опит. С над 20 години в строителния бранш ние сме изградили репутация на надежден и коректен изпълнител. Гаранция за спокойствие. Подписваме фирмени договори и издаваме фактури, осигурявайки пълна прозрачност и законност на отношенията. Комплексно обслужване. От първоначалния оглед до финалното изпълнение ние сме до вас, за да гарантираме безпроблемен процес. Нашите услуги включват изграждане на нов покрив от 160 лева на квадратен метър с труд и материали. Осигурете си сигурен подслон за десетилетия напред. Изграждане на навес от 200 лева на квадратен метър с труд и материали. Функционални и естетически издържани решения за вашия двор или тераса. Ремонт на покриви. Цялостни или частични ремонти, хидроизолация, пренареждане на керамиди и отстраняване на течове. Тенекеджийски услуги. Монтаж на улуци, водосточни тръби и обшивки за пълна защита от атмосферни влияния. Топлоизолация. Повишете енергийната ефективност на вашия дом с качествена външна топлоизолация. Дървени конструкции. Изработка и монтаж на индивидуални дървени покривни конструкции и навеси. Не отлавяйте важните ремонти. Свържете се с Гранд Строй ЕООД днес за безплатен оглед и оферта. Гранд Строй ЕООД. Изграждаме бъдеще с качество и доверие. Телефонен номер за връзка 087 817 4194